Здравейте, приятели, аз съм Едфорзан, ние сме с Хюго. Да не му описам. И Барселона. По-тоест не Барселона, а Меси. Вижте какво пише отзаде. Това са Меси и Роналдо. Вижте какво пише. Чакай, обърни се. Чакай. О, Меси. О, 7. Сега кой ще правим? Сега. Намерих дявол. Айде да направим и стрелачка за това. Чакай, аз ще мина на гейм от едно. Добре. Чакай да считваме нещо. Чакай. Убихте, защото ще направи така, виж. Все каква е стрелачка прави. Искаш ли да направи стрелачка? Братошки, искате ли това? Да направим пипи? Искате ли да направим пипи? Той били са добре той, бе. Да, много се бие. Серкане, ще направиш пипи с... Не искам, чакай малко сега. Ама то се е много силен, да ти кажа. Серкане е много силен. Да, бе. Нави. Чакай малко, изстрела, махни се оттам. Какво е, бе? Ми спи го да го видиш. Как да нямаш полша, значи? Изпи го. Аре! Йоско е ютубър. Аз съм. Само да се напиша. Да съм ютубър. Какво правиш, Йоско? Защо тече сега? Да не тече, бе? Прави нещо, TNT уроки. Вижда се. Нищо, тъй трябвато. Чакай. Искате ли да намеря село? Или нещо по-хубаво от селото? Серко ще намеря едно много хубаво нещо, не знам дали ще ти хареса. Йоско, знаеш ли, татко ми утре ще ми купи Razer мишка, Razer клавиатура, Razer подложка, Razer и Razer слушалки. Какво? О, намерих! О, телепортирай се! Не искам. Ама моля ви! Виж, Серко, намерих къща за вещици, виж. Не, мене да има такова. Виж, видя ли какво има вътре? Не ги счупи. Видя ли? Казанче. Виж сега на казана какво ще сложим. Не, лао. Може и лава да е. Да видим дали стане стрелачката, не съм пробвал стрелачка.
напиши спаунпоинт там. Йоско, напиши там спаунпоинт. Къде бе? Там, дето правиш. Напиши директно спаунпоинт. Напиши. Що? Защото така. Моля да. Чакай сега. О! Не дей, мата, не дей. Не дей. На. Един стак. Виж, Серка, виж. Това е моето. Виж сега, Серка, виждаш ли? Най-много това искаш. Виж как. Не взе един стак тианти. Добре, я ще си. Виж, вземи ги. О, сървър се затваря, ама няма да се затвори. Сървърът се затваря след 10 минути. Сървърът се затваря след 10 минути. Чекай. Виж. Не, ако направи! Виж какво намеря. Сега къде е то? Аз мога да го намеря. Виж сега. Не е там. Ще направя кил. От тук сте правили тролчета. Виж сега. Чакай. Какво направи снимъче? Не дей го скипи. No. Ако направих. Всяко. Чакай, бе, бе. Не! Виж, Серко. Това вече не е хубаво. Добре, ли, нещо ще правим. Чакай, аз си пробвам жетърклика. Виж, Серко, виж, виждаш ли? Серко, я влез в зрителски режим. Как зрителски? Означава това. Чакай сега. Кажи го на турски. Абе, Game от 3. Добре, виж. И влезте в мене,